Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли във втори епизод на Resident Evil 6. Преди може би повече от 2 месеца с гатачето започнахме Resident Evil 6 Co-op и много време не я бяхме продължили да цъкаме, но наскоро я доизиграхме и сега ще видите в рамките на няколко епизода основната история с двата основни персонажа. След като я видите, те са може би 4-5 епизода, не съм сигурен. След това ще продължим с другите персонажи, останалите DLC-та. Благодаря ви много, че сте тук и сте част от нашата поредичка. Пожелавам ви приятно гледане и всичко най-най машини. Трудно. Банката, добър вечер, машини. There are stairs under this statue. Добре, има стълби под статуята, гатачи. Трябва да мръднем статуята по някакъв начин. Е, тук има. Тук има стълби. Ела. Идвам. Ела, да те качим горе. Ка? Цък, цък. А, така. Сега с трябва да помагам нещо, я да ви. Сигурно с горе трябва да направиш, защото тук някакъв ключ ми иска. А! Взех Мадонна в Хепинес. Еха. Кажи ми горе какво става, между другото имаш и друга страна, от която можеш да се качиш. Ако се наложи... Добре. А, как си контролите, бе? Аз тичам със спейс. Това при теб по същия начин ли? А, да, всъщност, сега като го казваш. Значи явно си било така. Ма аз до сега не съм чел, между другото. Уоу, той ме някакви скоци ли? Уоу, взех някаква пешка. Помпата, всичко се качва в YouTube, брат. Има някаква врата горе. О, аз се отворих, ама предполагам, че трябва да кача горе и тебе някакси. А, ето е! Идеално. Айде. Къде е бутна тази стълба само? Ми, виж къде съм. Да, да, сега видях. Така. Качвам. Аз отворих една врата тук, а? Че е само да съберем тук конете и пешките. Абе, някакъв фенер нямаме ли? Трябва да поставиш. Трябва да поставим статуиката на специално място. Да, бе, че само да уберем фикуси тук всичките работи, да се оставим. Така, е, тук има... От едната страна се поставя това. Ти там имаш ли такова за поставяне при тебе? Чакай, че е малко бъгало. Да, малко е бъгало. Тега. А, то това е за текста. Добре, може би трябва да поставим първо... Не. Аз мисля, че трябва да мерим още една статуйка. Защото при тебе има едно за поставяне и при мен има едно за поставяне. Добре, ти имаш ли статуйка? Аз имам една. Ами не, само твоите с нея ме разполагаме. Добре. Защото и тук ми дава, че трябва да отидем. О, по някакъв начин трябва да излезнем. Ето го. Ето е статуйката. Намери ли? Да. Ех, майко, аз направо на ти трябвам тука. Добре, чак, аз трябва ти от друга страна тогава. Оп. Предполагам, бе. Чакам ти. Добре. Много добре. И чум си. Супер сме, бе. А уния хората не се чуят какво става. Аз мисля, че не ни обръща никого внимание. Такива са някакви... Това съм такъв разочарован. В смисъл, ние тук идваме и помагаме. Това нещо не може да се отвори, брат. Още неща. Обаче нещо друго се отвори. О, там също има някаква ръчка. Добре, според мен трябва да бина 20 на зомбите и тогава се отвори. Не само, защото ми е много тъмно. Аз си спомням толкова много оръжие да имахме. Аз имам 4 различни оръжия. Добре, нека да светиш. Някаква бачица тук. Мога ли да скочи тук? Yes. О, така по-светличко е по-много по-добре. Добре, гатачи, дърпаме ли ръчката? Трябва двамата. Чакай сега, къде? А, ти трябва да дръпнеш другата. От другата страна. Май там малко по-встрани. Добре, действам. Оп. Някакъв капан трябва да дефитнем. Чай, че аз пия чай. Гатач, това ми иска да ме убива тук, брат. Брат, че ябва мам. Мога да го стрелям с пушка. Аз го натиснах. Не, нищо не му правя. Прибра се. Трябва да натиснеш свича. Свича, гатач, свича.
Отиди при него, отиди при него и има... Пред него има бутонче. А, готов. Пале ще? Изгей. Сега ще видим. Добре, очаквах. Очаквах повече да е драматично. Добре, добре, тук продължава. Бъди готов, бъди готов. Приключенията продължават, гатаче. Цъкни от другата страна, тук сме втора стая. На 100% съм. Абе, това изглежда много яко е, брат! Да, харесва ми факта, че има такива тип пъзлчета. Чай сега да видим. Бързо. Така. Натискай гатаче. Ще ме стреляш ти мене. Натискай, те ще се появят и други. Оп, ето го. При мене се повидава, да. Добре, това е тази статуя с лазерен меринг, брат. И, бат, тя е някаква батканска статуя, разбираш ли? Някаква мега маниакална статуя. Батка статуя. Ултимативно сцепеньорска. Да, имам съмнение, че не е на 1400 години. Топ, аз се прибих. Значи станаха много статуи, брат. Даже ме стрелят мене вече. Много стрелят даже. Аз съм по-бърз. Добре, затворих много статуи. Коя е следващата епия? Следващата клип и музиката. Нещо ни чака тук. Ще стане нещо. Остава. Абе, да не би да трябва... Как се хилвахме, бе? Бат, сега момента ми кажеш как се хилвахме. Не знам. Това е много притеснително, жилото. Много съм притеснен. До кога ще ги натискаме тия статуи? Добре, аз трябва да се хилна много бързо някакси. А, добре, отвори се вратата тук. Добре, чакай се, обаче да се хилна аз. Не знам как. Тук има някаква друга схема, която трябва да направим. Най-вероятно... Това трябва да го... Казах, че не е нужно да стреляш в огледалото, достатъчно е мерника да се сложиш там. Чакай, я сложа в моето тога. Оп, виж бърста. Найс, добре, харесвам. Много ми хареса. Да. Виж какво приятно навънка. Аз съм вътре, не знам къде е навънка. Аз имам прозорци за навънка тук. И навънка... Ууу, е романтика. Какъв дъжд. Алей, алей. Как ще отвориме тази врата, обаче, гатаче? Ало. Нещо с свещите. А, не. Отстрани имаш още такива, брат. Гатаче? А, така. То даже май също високо да ги виждам. Възможно. Сега явно и тука някъде ги има. А, ето ги, да. Горе. Долу има. Аз съм светнал едното. Горе, нали? Ами не, долу са. Да, горе има. Горе, горе. Аз виждах долу. Да, но... Добре. Така... Горе в оляво. Найс. Така, и тук имаш ключ. Аз взех една статуйка тук. Така. На Мадона. А! Кот са, привет! Привет, гатаче. Насъбрахме се. Тук ни трябва ключ. Опа, той има пистолетче ли? Какво има? Уоооо, гатаче, аз взех някакви снайпери, въртле. Уши, той за мен има, бе. О, найс. Семи ауто снайпери. Добре, трябва да вземем тук една Мадона. Да, трябва да вдигнем по някакъв начин това. Някакъв приятел си чил, а? Ти къде изчезна? Вънка. Има някаква камбана горе, може би яко... Да. Всичките камбани да ги разбием. Аз нямам патрони всъщност. Оп, стана нещо. Някакъв звук се чува. Аз виждам още на камбана. Готов. Има ли трета камбана някъде? Не. Не. Аз мисля, че...
Мисля, че има и още една камбана. Трябва да има най-вероятно. Трябва да има тук. Тази се е включила. А тази... Да, има още една горе. Ето я. Оп! Браво. Добре. Найс. Взимаме куклата. Така, сега. Така. Се отварят още врати. Оу. Ни трябва да слезем надолу. Вайде. Оу. Ние се върнахме ли? А, добре. Бебе, моля те. Трябва да поставим двете фигурки. Слава ли? Двете 3D принтирани фигурки, брат, на Мадона. Виж какво направихме. Е, така вече ще мога да слезнем. Правим го. Никой не очакваше, че ще успеем, готаче. Сега обаче май ще излезне някаква свиня от там, брат. О, шит. Кво е това, бе, бате? Какъв приятел на Лариум? Какъв е то от Дебелариум? Мъж... господин Цици ли е? Джа... Кво е това, бе, брат? От това, като го застреляш и пърди от циците. Той сега ще се зомбира, явно. Добре, това са моите приятели, да им помагам. Идваме. Приятели така. Да, бе. Добре, аз... Всичко вече... Всичко стана от зони тук. Така... Значи, що се опърдяхме, бе? Какво стана? Не знам. Добре, аз правя ли нещо на тоя младеж? Че... Не се слушам. Дай го пръснем, брат. Бета, че някакви неща ти скачат. Шпит. Пускай някакво синьо нещо и направо ми разказва играта. Съборихме. Пешки е тук. Така. Нямам повече патрони. Как? Направо пръсвам слонините. Не, мамо! Къде си? Чакай, идвам. Бета, че спокойно. Кризъв, че каква походка има? Като на манекенче. Чай, тук има някакви много неща по земята, които аз трябва да взема. Преди... Целуна е то! Аз май го убих то! Уби ли го? Не, не. Просто може да го ритна. Аз съжаление не съм го убил. Ирите ги, каче. Каче се нагоре, брат. Идвам. Чай, че трябва да презареда. Не, пипе. А. О, то насякъде има някакви патрончета, между другото. Къде ще ако нямаш, братле, разходи се и си събери много едотични неща има. Как са, къде е това? Горе ли? И горе и долу и насякъде. Си шо на мала намер. Добре, маняка пърди на втория етаж. Да, трябва да се качвам, аз към патрончета. Патрончета, парички. Обичаме всички. Добре, аз съм на първи етаж, защото дуга му от троите обича. Кво съм му направил са? Ще го нарежа, брат. Нарази го, брат. Ще го нарежа. Режи. Идам да помагам. Аз ще го държа. Така. Крит. Айде. Ооо, yes. Бум. Направо, брат, не издържам. Не издържам. Шит. Много е гадно да пърдиш през циците си, брат. В смисъл, малко по-сериозно. Добре, чакай са. Къде са ми парите? Искам пари. Искам пари. Добре, тук няма пари. Така, тук има ключове и гранати. Ой, тук има парички. Така... Много обичам кейкардове. Добре, аз събрах някакви неща. Събирай гатачи и да ходим на моренци. Тук има фикуси, между другото. Даже са двойки. А, ти ще караш, знаеш. Аз ще карам, няма проблем, брат. Добре, значи изделка. Нещата са уредени. Как,
си отварях инвентара. Брат, няколко пъти го направих и пак забрах. Не с тап. Аз тук правя някакви пируети. Как го отварях то с Е? Готов ли си, Гатачи? Готов, брат. Миш, събрах всичко, което мога да събера. Поне се надявам. Аз оглеждам горе. Добре. Че има някакви тайни врати. Ма няма нищо в тях. Е, споко, Алекс. Аз продължавам да искам шипа, за да тичам. То не тича. Добре. Тръгваме ли, Гатачи? Готов, тръгваме. Цак. О, патронки. Не, какво е това? Я? Някакво уши. Скилпоинт? За какво спох ти скилпоинт? Това трябва да го разуча. И аз не знам. И аз не помня. Еми, лъчочи, баца добър вечер първо. Да, явно съм ги спуснал в фикусите. Много се хилна. Аз това ще те питам, как мога да ги използвам тия фикуси, като съм си ги крафтнал? Цъкаш върху него и му използваш да ги... Чакай, цъкаш просто окей с спейса. Ага. И го хапваш. Добре. Трябва да отворим врата по някакъв начин. Чакай, бе. Тук има някаква свиня, Гатачи. Къде е, брат? Дай да обясним, че кой е и трябва да си яде. Чай да видим как мога да го думнем. Тайно местенце. Тук какво има? Чакай, бе. Ще пръсна, брат. Някакъв излезна да се целува. Е, стига, бе. Гатачи, виж, бе. Какво пропускам? Коя искаш да отворя? 0-1-2. Чакай, има някакво 12 тук, между другото. 0-1-2. Ми, искаш ли е тази деца пред нея? Тя пише 0-12 на нея. 0-21 тогава. Ами 0-21 отворена по принцип. Ето. Браво, Гатачи. Добре, това беше лесно. Чувам сега, тук има ли някакви пари? Парички. То не мога ли му разбия главата, какво? Кого настъпвам само? Аз ако бях на него място, ще я скрия някъде. Добре, тук няма кинт. Тук няма нищо, така ли? Съм много скил, обаче тоя брат има два климатика в... това. Килията. То явно му е много студено или му е много топло. Значи, коя е затворена, кажи? Ами 2 и 0 са затворени. В 0 няма нищо, в 2 е една батка. Не, не, не. Опитай се да видиш кои са липсващите букви, числа, Гатачи. Няма такива 2 или? Мисля, че е само 2 ли? Чакай малко тогава. Разбрахте. Аз сега го сванах това нещо. Влади. Жив и здрав, брадър. Я пробвай... Пробвай 0.22. Да, 0.22 пробвай. Добре. 0... 20 и 2. Не мога да натискаш едно число два пъти. Ети 0.21, ма няма така. Значи, слушай тогава. 2.01 мисля да пробвам. 0.1.2. 0.1.2. Чай да пробвам 2.01 първо. Ето, 2.01 стана. Виж там какво има. Нищо. Абсолютно нищо. Ама ти ако ги загля... Така. Има две пешки за взимане и това. 0-1-2, добре. Ами 2 е последното число. Значи 0-1-2 или 1-0-2. Пробваме 0-1-2. Не. Бе хубав, добър вече. Значи тогава 1-0-2. Приготвам се психически. Шит. Здравей, приятел. Бац, той прави някакви неприлични работи тук.
Бате, що е толкова дебел то? А, добре. Беше си надул. Внимаваш се пръсне гатач. Чакай, се разбра. А, окей. Беше си надул нещо то, брат. Да, над нещата. Ама добре, да е. Добре, има ли някой? А, чай взема пещица. Аз ще ти кажа код с какъв е трик. Главната порта... А, по-подкъде се появи. Главната порта има числа, почва с 2. И после примерно 0-1 или 1-0. Добре, сега отваряме и нея, бе. Давай. А, значи първото е 2, пробваме 2-0-1, примерно. Давай. Не. Добре, значи 2-1-0. Айде ли тече? Алелуя. Каква е тази пихтия тук на земята? А? Чакай, бе. Това то пичавето го прибихам преди малко. Той какво прави тук? То красавец. Като манекенче на Макдоналдс. От към е някакво друго пъзълче. Искам. Но все още не съм разбрал какво се случва. Кот се врата за отваря на врата. Ето тук е много табло. Тук пак си има табло, да. Тук обаче имаме... 1-0-2 искаш, така ли? А, точно това иска. 1-0-2. Заправяй. И аз ти имам романтична среща с един симпатичен приятел. Добре, аз през това време ще ти отворя. А тук ще има две числа, бе. Тук е нещо с 0 накрая. Ще пробваме 1-2-0. Става. Отворихме нещо? Да, си отворихме. Това става секси. Мирен. Ще пусна някакво. Какво? Той ще се взривява. Бате, какъв е то? Нямаше голям шанс. Да, може би идеята тук е... Ако искаме да отворим всички, ако не просто да си отворим тия, които ни трябват. То остана една врата, май, така. Добре, че... Добре, сега, какво пише там обаче? 0 и после прош. Добре, 0, 1, 2. Аз тук има врата и след това една врата обаче, аз стой. Добре, тя започва с 2. Аз виждам. Чакай, че свърши патроните. Пробвам 2-0-1. Ето ти е и другата врата. Гатача, аз съм краля на вратите, брат. Абсолютно, не знам какво ще правя с те. Ако трябва да... Чакай, видим само тук. Тук и трите са... скрити. Сега ще ви измислим. Найс. Шит. О, патрон. Но ми трябва патрони на мене. Некви скил поинтс. Така... Ние трябва да ги ползваме всичките тия скилове. Да, аз трябва да разбера как се ползват. Така, и сега трябва да разгадаем какво е, какви са числата тук на тая тайната врата. Те и трите числа ги няма. Да. Обаче може би трябва да намерим някакво взаимоотношение между другите. Всичко, което почва с 2 сме го отворили тук. Ето е. От едно чисто любопитство, какво цъкнахме? 0.21. Еее. Та червена врата не ми харесва, гатаче. Бат се чаки заедно тогава. Да, то няма вариант без тебе. Алекс, само това ще цъкаме, брат. Цъках по-рано Старкрафтче, Рафтче. Добре. Ready. И сега сме на Resident Evil вълна. Много приятно. Много приятно. Тук някой... Издивам го да го джони, да джони той. Сигурно, че се появи. Дейбора, ние търсим Дейбора. А, чакай, да. Аз съм махнал войс актинга ли? Тия като говорят и не се чува нищо. Ти някакъв супер нездрав интерес имаш към това петно тук. Това е шото. Погледам, шото... Да, гледам и аз. Не, оправям си звуците. А. Добре, чай. Дали така ще окей.
Добре, окей. Окей. Ready or not? То коридор. Романтик излежа. То ще става ли? Ако има късмета... Но ясно ще стане, брат. Чакай сега, какво трябва ти са тук? Хайде бе. Така. Батък. Добре, бе, съкъм. Давай. Удри, удри. Ага, ето. Добре, до някак сме живота. Това нещо бибитка. Предсявам се нещо да не се взриви. Звучи буквално се едно някакъв взрив. Ма то това май аз го поставих, знаеш ли? Чакай, може да си го взема? Взимай го, брат. Пицата. Не, еми там ще си. Не, лаше. Брат. Дай пица. Като се забий, брат. О, поправих се. Yes. Брай, тук има някакъв труп. Чакай се. Тук е баба ти Елена Гатача. Той че технически проблем. Разбрали се, а? Добре, готови се. Аз брат не съм се хилно явно и това неща игра. Еми, добре дошъл съм с хило. По цело ефект. Време беше и ние да се хилнем в тази игра. Вижте, ние сме толкова добри, брат, че играме без да се хилваме. Значи момчета и вижте, това е превъртане. Как играхме без хилване. Превъртане без хилване. А това пича, какво си чува тука, бе? Аз ти казах, че... Сега ще станеш, нали? Не, няма стане. Та, че идва и насам, че тук усещам, че ще е касапница, брат. Идвам, нято стана само да се боря за живота. А, то няма стат тук, нали? Тук е много крипи, бе. Аре, падай, бе! Че има някакви... Има някакви странични. Който сътворих вратата, указ. Влизай в кенефите, въртле. А ние търсиме някой, така ли? Давай, тук е някой як. Не дей да ставаш! Който стане от кенефа, брат, го оставам без глава. А добре, аз знам кого търся, ти не знаеш обаче. Ими? Тук е аз само си придавам, ви че знам кого потърси. Също нямам представа. Ооо, тук има билка. Не само. От това бе? Някакви 200 лева. Трябва да го щупиш. Найс, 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 найс. Какъв е това, бе, бате? Мъртв. То не ще си повярвам и сетро. Ай, счупихме му фенер. Това не е сериозно. Моля, трябва ли си. Неква леля падна от стената. Не! Неква леля. Брат, жените тук толкова ме обичат, че направо се фърлят върху мен. Как го виждам и аз. Со нещата не издържат. Да ми, моля ви. Да ми, моля ви, успокойте се. Остави някакви жени с другите. Моля ви се. О, брат, тук вътре има някакви свини. Чай, че пак замръзнах. Много ми хареса. Тук трябва и двамата да отворим, ама аз може би трябваш да отида на другото място първо. Слаб. Ами добре, бе, може ли да откажеш или трябва отида? Не знам, мога ли да откажа, чакай да видя. Десен бутон. Тук някакъв пича плува вътре. Става като пича. Знаеш какво, не дей да ходиш при мене, а отиди и продължи, има друга врата там въгъла. What the hell did I just see, Ada? So that woman or whatever. You know? Kind of. Yeah. Добре. Тук е нещо мога да взимам. Е, сега вече трябва да имаме 201. Някъде трябва да има, предполагам. Да, трябва по отключване. По някакъв начин да мога да отключим. Искаш ли ти да го учиш, ти вече го знаеш, ще му разбираш. А, 201 ли беше? Да. О, шит. Activate the passageways. Трябва да... Добре, тия съм сигурен, че в някакъв момент ще почне да се движат. 100% брат, много притеснително ми да стоят. Как ми е застанал по средата на пътя, никакъв шанс това да ми се размия. Да, да, да. Опа. Никакви ръчки тук трябва да дърпаме. Виж, има някакви неща, които са нарисувани, че са отворени, други, че са затворени. Дърпам. Дърпай. Оп, се отвори. Някакъв лабиринт. Да. Харесва ми идеята. Трябва да се върнем. Да се върнем? Добре, води ме. Значи следвам те. Някакви кучета. Опа.
Той е левел едно зомби, какво си мисля направи тук? Добре, не аз следва по тръбата. Левел едно зомби, къде ми е тръ... А той не е умрял. Така. Шутове. И ритници. Пръскам глава. Воу, тап. Приятелчика, бе! Абе, той се опитва да пикне другото зомби, виж ли? Той скочи, брат. Кой е това, бе? Те са две, бе, има някаква дама тук. Някаква пълница, бе. А, те падат някакви трупове от всека, бе. Значи много професионал. Много професионал. Той жив ли, бе? Not anymore. Добре, дърпам следващата връзка. Бацат, и по този начин се заключих тук. Но пък някакъв асансьор слезна. Да, аз съм отвънка. Виж ли, какво цудва? Нали виждаш, че има и други врати? Ууу, не ме плюю. Та дама защо умира? Къде е изчезна? Горе, горе, харесвам. Добре, а ти в този асансьор не можеш да влезеш? Ами аз не знам къде е, трябва да нещо се ориентирам. Добре, аз слизам тогава насам. Аз съм затворен, аз съм далеч от тея, не мога да стигам при тея. Добре, значи аз действам тогава. Действай, брат, действай. Безсмъртно зомби тук. Тук има някакво долго. Какво става тук, бе? Ето бе, гата, че аз съм при тебе. А, да, при мен си. Добре. Така. Много се радвам, че се намерихме. Тук има някакво куче. Помпа. Това ме наплю. Помпата е много добре. Така, аха. Добре. А ние сега тая ръчка тук може да я ползвам? И при мен има една ръчка на жълто. Ти има там да я пускам. Ама да, бе. Оп. Ей, какво да не го пуснах това върху тебе? Що така свет? Не знам, ама нещо умирам тук. Виждам. Да, изялха. Е, тегаво. Сега това са между мен и тебе, нали знаеш? Не. И сега имаме време. Да, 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 да. Давай, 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 бързо, бързо. Бързо, защото са на време. Та, че цъкни, моля се. Е, цъкам, добре, цъкам. Така. Само е може да събереме всичко. О, виж, тук има някаква... Чакай, чакай, чакай. Добре, отивам да събирам. Та, тук има някакви лудници. Добре, аз съм най-събрал другите работи. Тук не е нищо. Окей. Айде. Уоу, какво е това помещение? Битаче, що се прегръщаш с някакви зомбите по земята? Викаш приятели на тук.
И някакви отгоре. Приятел, не ми викай. Само не ми викай. Ако обичаш. Коя част от това не викай, една разбора? Поздавам, да. И в толкова по-назад. Абе, трябва само да ги използваме тия бред. Аз взех още един току-що. Постоянно взимаме някакво. Давай ги, таче. Давай ги, таче. Бац, чай, че зомбите, брат. Давай, давай, трябва да тръгваме. Трябва да тръгваме? Добре. Пъто отзад е някакъв купон страшен. Това ни казаха, трябва да избягаме. Бягаме тогава. Щом се налага? Тръгваме. Лека Дейвил Брингър. Ооо, господин 20 лева. Как съм хитапчо, добър планирал, братле, тук да скоча е точно така. Романтика. Адашче, много съм добре. Ти как си? Как е твоята бурна маст? Така... answers, you should be prepared to give a couple yourself. You're right. It's only fair, I guess. Някакви солоници. Взимаме някакви солоници, бат. Взимаме. Какво постава някакви неща тук на земята? Без да искам. Всеки път. Сме двамата. Действаме. Шикарно. Ето я, ей да. А това е Дебора. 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 Добре. Това е тая, която ти търсиш. Алелуя. Че ви? Всеки път имам някакъв проблем на... Дебора! Добре, сега този път нямам проблем. Тя се става, брат. Само си почнива тука, ние идваме, шумиме и викаме. Тя по пижамка, бате, в някаква... в някакво подземие с някакви чудовища си да лежи. Какво дявол ли става тука? Аз ти кажа всичко, обещавам. Остава тука, бе. Ти ще я носиш ли, бе? Еми ти трябва да пазиш. Аз съм батчета тук. Ще ти пазя ги, тачиш. Малко е странно ти само. Ти къде също? Чакай, къде долу? Пътя? Насам ли сме? Малко е странно, защо... Тичам си. Защо не я взема аз да я нося, ами ти трябва да я носиш. Еми... Аз съм батчетата явно. Нищо кавалерско няма от Лион, бат. Нямам място. Добре. Вистия с тия са търи, бе. Чакай ли теж. На тебе разчитам. Зад нас има един приятел. Някакъв красавец. Някакъв млад строн господин. Найс. Знам карате и други чужди думи. Какво стана? Благодаря. Пада тавана. Зад мен е някакъв приятел. Къде гатач? Къде? Ето. К-
Къде? Върни се. А, на земята ли то? Да, той мина през стената в чата. Ама харесва ми как държи някакъв нож. Добре, айде тичаме. Тичам. Тичам си. Тичам си. Къде тръгнахте да скачате? Аз дали мога ти помогна с нещо? Я чакай да видя. Да. Лархен и Дубарик. Час хилам. О, идеално патрони за помпа. Не е игра да учи. Така. Ела, тук се удърче. Трябваше да бутаме тук. О, не говори, някой ни търси къде се намираме. Дай да бутаме. Бутаме. Аз ще бутаме. Аз само ще съм забрала потреба. Ти много припкаш с тази жена на гърба, бе, бат. Ти направо тичаш. Много тренинг, брат. Ти, бат, тичаш направо като някаква антилопа. Като излеземе някъде, като някой се напие, като го носи, тренинг. Ще трябва да... Ей, не мув. Поздрави, братленце. И на теб. И на Crazy Cat. Живи и здрави. Чи казва на тисна 2, я? Поставя като тисна 2. За сапорта, но е било. Няма представя, какво е това? Ай, искаш да ме наплюе, брат, ама няма как да става. Не, да, да те наплюе. Е било. О, гатача, стигнах до края. О, найс, харесвам. Searching for partner. Добре, да, стига, аз съм носил сам. Защо? Къде си ти, гатаче? Пише searching for partner. Дай, на мен това ми пише. Your partner has been captured by the enemy. Press V in close range to attack the enemy and free your partner. Не знам. Врага ме хванал ли? Ами, спасихте, май. Бати, какво беше това, бе? Ти бъде си. Ей, кот си, много си благодарен, че спасих. Спасихте, братле, с В. Оуши! Чакай, аз съм готов с такива работа. Тя Дебора... А, виж, тя се превърна в такова. О, не. Това беше на това беше някакво бошче, брат. Да. Машини ще има голи сцени, затваряйте по на око. Как се роди? Да. Ще има цици ли, вегетач? Само не се пипайте, момичета, моля ви. Бац, аз нямам... Не, какво е това сега? Някой, който има арбалет. Някой, който има... О, това е Ейда. Да, да. Ето е. Hello. Ейда. Значи става един шамар. Като се засираш един шамар направо в лицето. Ще ми убива тя Дебора. Не. Добре, всички знаме, че това вече не беше Дебора. Това не беше Дебора, не се напряга ги тъча. Виждам, че си много изнервен, братле, ама не дей. Да, успокоим страст тук малко. Какво по дяволи се случва тук? Много е сложно, ги тъча. Да, винаги, брат, трябва да е сложно. Добре. We need to get to the lower levels. So sorry, Debra. It's all my fault. Бата, не прегръщи тоя изверги. Оу, ши. Някаква Кериган. Уоу. Трябва да дефитнем мутиралата Дебора. Бат, това е някаква Кериган. И май трябва да я... Много епично излежа. Да, адската е. Оу, брат, това ще бъде някакъв... Някакъв цепен бос по някакъв време, аз съм сигурен. Мне бе, то сега не изписа, че трябва да я убием. Да ли? Еми, не знам. Така ми изписа. Виж са, в том се налага. Какво е това? Какво става тука, бе?
Много приятно изглежда. Харесвам. Изглежда сякаш трябва да слезем надолу. Аз продължавам да свачам, че това вече не е Дебора, нали? Така да ви обясним на тази дама, че това е вече зомби. Да, че успокой се. О, аз ще фърля Ейда. Ще хвърлиш Ейда? Ще ние правим бате някакви пируети тук. Скоро ще искам билети за цирк. Някой ми метна някакъв пръстен. Какво става? А, добре. Okay. Ейда ми дава пръстен и аз нещо се закачам с нея. Аз нямам много патрони. Какви с нея? Да, то седи и ме гледа с някакъв сатър, викам... Бич, сори. Ти гатачи, къде си между другото? Слизаш ли надолу? Ами, да. Едно ниво слязах долу. Има някаква ръчка при мене. Добре. Ние бутаме... Нещо тригърнах. Точно това трябваше. Сега аз мога да мина. Изялен си. А сега какво трябва да правя? Сега ние със Ейда скачаме. Дебора е някаква жаба, братле. Дебора скача като някакъв скакалец, братле. Не ми харесва да... Иска да я... Ама аз не знам какво... Да я пръсна, братле. Май трябва да целиме в... Ей, тия. Аз съм да. Някакъв... Лоу. Аз съм безполезен горе, няма къде да ходя. Аз се появих долу за си долу, бе. То, какво прави тук, бе? Добре, да стрелям ли Дебора или да не стрелям? Не. Да не стрелям Дебора. Стреляя, като се появят пипалата и стреляй в цветните пипала. Разбрал. Има динамит около нас. Мислиш, че това е следващата фаза, според мен. Защото за момента... Да ти кажа, май трябва да си стрелям от сега. Да, имам съмнение, че... Маля, те направо ми направи някакъв ултимат. На Stormwave, добър вече, моля ти се, спаси ме. Събираме големия куп. Да, какво става? Добре, пръснах едното пипало. Добре, сващам идеята. Знае кой съм. Бате, много ми мяза на Кериган. Прилича, да. Съгласен съм. It's a field leg. Спокойна вечер. До утре. Което по никакъв начин не е лошо. Ейда! Елена! Падат някакви трупове, братле, от тавана. Слушам с него смисъл да си хаба. Воу! Изчезвайте, пендехо си, взимам парите и стран, брат. Бре, Адо е при мен, а ти къде си всъщност? Аз слизам надолу. Аз слизам надолу, готач. Добре, уши. Умираш ли? Ами, слизам с някакъв асансьор аз. Ооо, аз умирам. Това е странно. Ами, това е неприятно. Ама спокото... Аз съм притеснен. То моето умиране не е... В смисъл, май имам някакво ставане. Ама много се радвам. Чао да ви е. Защото съм много далеч от те. Да! Да, гатач, аз съм някаква батчица, братле. Аз умирам и в един момент казвам, не, няма да умра и ставам. Батка парти. Ултимативно бътканче. Чак, сега това пак ще падне пред мен. Не искам да ми прави демидж. Тук трябва да... Слизам. А, ето къде сте, бе? А вие слизате с някакъв асансьор, бат. Нямам никаква представа какво се случва. Аз само наблюдавам. Аз обаче не знам как да слезна по-надолу от... А, има как. Ето тук. Някакви дишат тежко, не ме интересуват аманяци.
тия тук се целуват. Нещо ме плюват някъде. Некои ми диша тук тежко, брат. Значи аз имам тук една ръчка гатача, която трябва да натисна. Искаш да натисна да видим какво ще стане? Ами натиски, да. Ние сме спрели, предполагам, ще ти трябва да ни пуснеш. Аз ви движа, да, брат. Да, точно това стана. Аз ти си човек. Аз съм господаре. Ти ни спазиш, ти ни движ. Еми, вие сте дами, брат. Аз си пак редно беше. Ти я мъхна, брат, на ръце тази жена. Време беше и аз да се наместя, брат. Оп! Hello! All aboard! Воу! А клякай, гатаче! Как се кляка тука, брат? Space! Аз нямам никой представя как се кляка. Space! Клякай! Аз си натискам. Добре. Добре, харесвам. А то още ли не е умрял? Пак ми дава дефит. Мутейтед, това не е Дебора, това е мутейтед Дебора. Трябва да се хилна обаче. Аз им някакво спрей, че чакай да видя. Стреляя в космата. Хилнахайте тебе. Не съм сигурен. Май да, хилна бе, да. Тя иска да се... Пътуваме ли? Тача по тия, по цветните. Усети трик. Айде. Къде си нищо? Толкова. Нищо не вижда. Всичко е под контрол, гатаче. Добре, толкова ли лесно просто трябва да стигнем? О, тук има някакъв взрив. Това трябва да го целя, мисля предварително. Добре. О, да. Аз някакъв нож щях да го стрелям. То ще го смели, ме. То, приятел, за какъв съм... Трябваше да скоча, така ли? Много е странно, защо? Брат! Много съм бавен. Пей си си трябва на писти. При мен е Space R. Аз нищо не натискам тук. Значи аз песице. О, петия! Ушит! Така... Опа, какво стана, бе? Като някакъв комар ли я убихме? Или не я убихме? Стори ми се, че разплёкахме на стената. Да, не сме я разплёкахме. Да не е излезна някакъв шип от главата, брат. Присъл, стига си мутирал. Спокойно, гатаче. Спокойно искам да си. Добре. А ти къде си? Съм някакъв сам тука. Самичък и тя. Иска да ме прегърне. Не, Дебора, не. Абе, бате, пускай тази Дебора. Гатаче, осъзнай се, братле. Не, виж, брат, Дебора ми е приятелка. Осъзнай се, братле. Знаеш, ние сме 3 годишни, разбираш. Моля ти се. Не. Любима съм със приятелка, гатаче. Много тъжно. Имаше Дебора, няма Дебора. Рект. Много ме кефи арбалета на Ейда. Бих цъкнал някакво арбалетче. Много ясно, ще трябва да си отмъстим. Ще отмъстим, да? Look at me, it's gonna be okay. Just keep your eyes on me. Help me. I'm gonna get you out of here, Deborah. Какво стана тук? Някакъв спомен? Някакъв спомен? Явно. No, let her go! Ушит. Not her! Not my sister! Тя и е сестра, брат. Да. Ето затова... Затова е цялата схема.
Зарибен, братленце. Огромен респект. Живи, здрави, напред и нагоре. Благодаря много. Оценявам подкрепата. О, шит. That sounds like Simmons, all right. Why the hell would he do all this? Long story. Но так, какво извън и какво е това? Who really run this country. In a very dangerous game. And if you don't play your hand right... А тук всеки има телефон. Ама с какви телефони има, бро? Yes. Те са някакви мега модерни телефони. Симмонс. Ти има 100 литра шамария. О! Ооо! Края на втория чаптър ли? Чаптър 2 от 15 чаптъра. Колко чаптъра са, знае ли си? Ми, трябва да чекнем. 2 часа и 8 минути. Добре. Доста приятно.